че. Някой върва, да. Той Да, аз отворих, да. Аз отворих. Храна, такова, да. Това като се отварят вече, да. Да, просто да. Знаеш какво, ела с мене, виждаш ма къде съм? Да? Да, само тази чанчичка. Че? Някакъв направо с фейспалм. Аз съм бил на гърба. Кажи като тръгнеш, бе. Да, бе. Окей. Как ми то ще е? 200. Ало. О, Седем, чай. Той е някакъв лузър, няма да има така. тос. Не, аз не съм го лутал. Не, между тук, така банята, не. Ай, кажи, на къде трябва надясно? Просто... Къде си? Не знам. Това беше багер на тези другото. Тук това баг това беше. Чай, че... Той по-късото. Нека такъв лагваш. Не, даже с 17 между прочим. Да, аз намерям по-хубава къща. Направо да Етка? отидем там да кемпим. Не, сюда. Он е много близо си до там. Сменяш се. Да. Чай, тук от къща, Излез. да. Така някъде виж. Също, искаш да скачиме на по-крилония на ония видео? Не, май, стрелят по нас. Не, беше при нас, няма стрелят. Не, там ще... човек видяхте ли? Чая, Така. не. Да. По нас стрелят. Отдъл. Да. Класно. Те само, да. Ти, отдърпса от мен. Ти му пази. Аз ще Мгм. го отна. Окей. Аз гледам такова заявка. Ко? Това да, никой не се вижда. Кажи ако тръгнеш някак. Ой, бега. Окей. Ще някакъв баквак, някакъв. Ела, ще виждам в ета къщета. Излъша? Е, тази това приема. Да. От тук ма нещо. Окей, за други се чукарати. Какво е? Трампета, Така пак на ланчка. Да, знам. Кажи на кой е таш. Каже са на... Не знам също така. Също не е той добър. Аз съм на Ти ма пази баг. Чай, ти са на втория. Да. Малко си не стой до мене, пази вратите надолу е те. И вие целият коридор направя. Да, кача. Не може да. Малко раз подредя работите. Да, пак стрелят. Трябва да призаредя. Ще се изтъбих. Това глука е много оръжие. Ма аз вече имам автомат. Имаш? Да. Със той имаше магазин за моето. Стара. О, гледам какво оставя. Чая, можеш да го вземеш и това. Спуснах едно долу акъм сега. Чакай, какво беше? Чу? Не, какво беше? Като падаш патрони. Някой му да настреля, май.
Чакай, го дропна това. Да. Пък, стреля някой много наблизо, внимай. Отдръпи се от стъклата, аз пазя само ръките. Ти мърдаш ли? Да, мърда. Спрям мърдаш. Да, някой стреля утре наблизо. Аз как се чувам между другото? Много добре. Сега там няма да те бият много лесно. Да, ма ще ги да по-бързо. Да, ме, ако използвате и кил и там нещо. Не. Нахо, я ще има да си пише. Ма съм много наблизо. Може би на... около сградата. Тук ми е много неудобно да ги застрана наоколо. Абе, ето си. Да, от тук вече някакъв да ме. Не, ти няма нужда да гледаш. Ти първо да видиш, първо от балкона да видиш дали са движение. Чай ти откъде имат? Може да снамеш малко микрофона, малко. Скри се от балкона да не се виждаш и се може леко микрофона. Окей, все. Че. Да, видявам се. Окей. Да, вижте се. Нека е много наблизо са. Да, пак скрит. Чуй. Чай ще... Аз... Пък ти мъгнеш. Да. Чай ти откъде имат да кампят? Всяко. Е, со балкона като. Мисля, че от фабриката могат да се знаят, Чак там. Да. Чай ще се справя по-две на пътя по някоя. Взир се. Я ма смени малко ти запалиш. Хубаво. Може със сините сгради може да има. Със сините сгради може да има някой. Не, има си бая флагата, чакай. Хей, той е Серога са напълни напълно. Ого. Ние сме на бая добро място. Да се викам, да ще мога да вземеш. Това ще мога да вземем тук. Пък той, че много мощна каска могат да набият. Единственото тъп. Искам се да сменим скарата сейта с сените, ама ми се струва, че има шанс, че с сените да са тя. Аз си гледам Мегрикън как е. Мегрикън е живее сам. Ще ляз, бе. Брат, да я знам. Харесвам позицията няма, ама... Да, ще я сменя. Турболт, много съм виждал на турб, дето убихахме на вчера. Оттам ли? Да, откъде съм аз. И ако е някой го лутваше идеално. Да, като. Ще I feel really full.
Хевит сам. Спокойно. Осам видяли. Кой? Право съм спер. Виж този микрофон е скарана кол. Идем в... Да знам. Нека е добре. Като това. Още по-разкая малко. Да им да ремонт други хора. Там биш от мен. Не биш? Не, пак биш от мен. Човек виждам. Бамби е май. Я грам. Я грам. Не, тук е бомбите някакво само. Ай, кацам. Трябва да пустим само. Някой го гърне бомбите. О. Можеш ли го чуш така? Някъде от полицията съм. Скажи да я удариш на полицията. Чакай. Някой мога да стана. То знаеш какво? Някой отвори вратата съседната май. Съвсем да видиш останалото са. Да, най-добре с отмисля тук според мен. Окей, да отидем. Къде да отидем? Твоята автоматична ми пушка? Не. Тя ти си беше Winchester. Нямам понятие сега. Добре, аги. Седаме, излезе надолу. Ще ми дропна... Че. Много мощно ми дропва. Да, добре, пренеса. Айде, седем. О. Айде, да. Те се гърича. Не от това. Ела. Да, просто. О. Чух. Някой ще пусна микрофон. Сигурно? Чай, ще гледам це. Ще. Кой да е? Много сол да не виждам. О, да, някъде там стрелят. Такова взе. Чай се... Со, не понасям, Да, се кача отгоре да излезе от балкона. Ще пази пак. Да, окей, аз пак ида на кампа така. От тук по-на почака го няма. Айва. Ало? Да, някой ще трябва много. Сега слушаш много това. Ало? Така добре бе? Да, сега. Окей, да чакаме 2-3 минути. 5. Да съм махна. Много има много хора. Много има много хора. Аз съм много открит. Скри се. Так искаш направо да взема. Да, окей. Да, слезе, направо. Слезе, да. Чеш пак гледа на тенasta. Затмени. Да. Готов си? Да. Фък. Стреляха точно до нас. Че?
Да, видях го гирнати. Ела, седема, бързо. Бързо. Това изглежда като... Окей, аз гледам дясно. Съжа хора. Бега. Трябва да се скрим някъде. Да, ела тук. Има шанс да има вътре човек, тича внимание. Затваряй се ми. Видях, имаш един гърнат, мисля, че те ма видя обаче. Окей, че ще влизам. Пак тук, но мога да маснеш, значи. Да. Така. Ама някакъв смал пък TikTok кейс. Че. Не, това на пътя ще стори. Скъри се стига пощя. Стой долу и пази стълбите. Окей. Так вече много мощно от маса. Да, наоколо. Точно под нас минава човек. Окей, че. Аз ще им напък. Не мога да разбера този зомби да ви под някой човек. Такова е по нас. Не, някой, да. Под нас има човек. Ча се справя да му обегам. Стрела точно на нас. Не доцелиха? Не. Ма е много близко до нас. Да, виждам. Да, стреля по мен. Анкорчен съм. Вау, по те... Как го е? Чай, ти откъде го видя? От... Соня от там къде се качи. Чай. От към центъра ли го видя или от към морето? Няма значение, чух. Да, знае, че съм тук. Добре, чай, ти можеш да включиш. От морето ли го видя или? Чух. Не. Виж се сънта за крала. Мисля, че по мен е стрел, ма стрел по те. Я ще да караш, защото съм анкончен също. Още съм анкончен се? Да. Да е бързо. Къде можеш да направиш? Той е точно под мен, ама ще превържа. Ако го чуеш, че ти ръша направо. Не. Бат, долу не мога убия. Как ме гръмна това е много тъп. Също мисля, че ме е гръмна от към морето. Превързах те. Лагна нещо сърва. Не, опре се. Да, стреля пак. Това стреля много мощно. Окей, влеза в нашата деца съндъци там ходиш. Той преди малко ми да под мене баш. Защото мен много тъпо му биха. Чай, ти мъртъв ли си вече? Не, сега гронаха малко. Не съм мъртъв, защото. Виж са. Бая, да си виж. Епи някакви фина, ако имахме. Гледам. Чай, ти може да слушаш. Стъпките чуваш ли? Чай. Не си не ескейпи, може да се вижда век. Не. Прави се като обър. Чай. Да се събудиш. Ти беше хелтина, бе? Да. Да, бе, трябва да се събудиш. Ма той е много ганта на център с няколко круша. Ма, той откъде стреляш? Отпреди от към площада. Как е? Ама аз не се виждах там. Виждаш се, явно се виждал, защото го видях как стреля, само буквално видях и стрелител. Мислех, че са поменя, ама са бил по теб. Той не бил от... то прозорец с моя целева е. Да, ясно. Това бе също. Защото имаше точно един прозорец да биш настрани. Тъпото е, че знае за мен. На крановете може да има някой между другото.
Моя, ма съм няма от това. Да, ама ето пак не знам с каквото от себе и може да скачим екрановете, първо ма уби. Не, той със сигурност не беше толкова добре гърнат и ще иска да те лутне, според мен. А пак ще не те лутнал, значи знае за мен. Ама тук тъпна на цена. Още съм кончил съм. Да. Брат, фък. Чай, сега някой движи се. Аз? Чуваш? Чай, може да... А, да, виждам може- един долу май бамби с пожаровеста. Не си без проблеми. Чай, може да се движиш около мене. Абе, ако чуеш движение, аз съм. Май. Също, Окей. чай, мой да, не съм аз като цяло. А, Да, може. чух. Да, в момента идват към мен. Обстреляха пак. Пак не? Да. Аз съм жив. Да се. Убима. О, Бах ти тъпо много. жив съм на кой 6. Може да се будя. Той те простреля тебе и ме. Ма дали кара? Той се гича през стената, ма видя. Бах ти ги я биш. Как ще се заберем да тук да те нещо такова? Трябва ми пак едно пистолетче. Не, хотел. Дойде, я знам, дали се това? Факто те бяха убили всичко си един наред. Фак. Да. Трябваше да видим то прозорец. Не, тук те... Да, убиха. Добре. Разпа. Дочекнал съм. Че? Виждам бамби даже. Окей, аз ще бегам към чекам. Ти бегай също, чу? Също... Ще проще да наутнеш, бе. Да, отивам да пробвам да лутна. Окей, ну това. Ще го изчакам това да съм махне. Ако стане Това нещо. да остане нещо, да. Не, сигурно. Той ма огъна май. То май има тружи. Не знам, имаш... Аз ще го разбера с какво стреляше с голф, видиш, видиш. И се Да, чудих ма. откъде, защото аз бях от всякъде видим, брат. От площада бях видим, от към крановете бях видим и отделно, че ако беше ръчно. Май. Някой стреля се извиди. Баш, как мога това е? Не знам. Ти може да го видиш между другото на това стрима, как се стана точно. Не, аз знам точно кое става. Някой целил се в тия, обаче... Някой не те целил, обаче аз бях точно зад тия са падах. Просто... Да. То беше. Не, той нарочно те уби тебе първо, аз го видях как те уби. В смисъл, осигури се, че няма да се събудиш. Той мисля, че знаеш, че през цялото време съм чудил, че те пазя. Да, като цяло. Той между другото беше много тъп, не успя да те уби, само да разкарви. Да. Аз като ме убил мене, те убил те. Много ти разка емоция. Ба, гледам в този сериал. What the fuck? Лата първо в бак има тука. What? Окей.
Също аз не знам къде ма спава някакво... Много причина на началото на чел. Даже... Да, не началото на чел. Не, това е някакво село. Хубаво самоуби Има полис стейшън, обаче не знам къде. Самоуби се прави да дойш. Окей. Чай само го видя кое, защото му да мисля. Брат, защо се случи това е? Камарово. Да, самоубил се. Да? Да. Чай да полис стейшъната. Има някакъв полис. Те нямам какво правя. What the fuck? Wow, Кой? what? Честно е? Окей, някакво ма ви сега... Yes, имам пистолет вече. С един патрон няма. Става. Браво. Окей, някой сега ако ма ви направо... Ще иска да избега от нея. Що? Имам такова, сиш са, ония военните... те. Да, ония военните шапки, ама сиш са ония, дето отгоре са... Такива... Заоблени там, кое. Да, дето отгоре са такива гладки. Че става много оквард тука. Колко? Да не се стрели с някак да свършка пътно. С едно бомби. Някой призаредих точно под носа му. Просто го прострелям, не стана и призаредих точно под носа му. Окей, това... Окей, dude, I'm friendly. Fuck. Гернат. Окей. Убивам. Сега. Жуто. Фак. Сега много awkward това, трябва да го... Виж го на стрима просто. Ще го... Аз съм такова. Честно е, тук има... Окей, това е най-тъпто нещо на стая. То полис стейшън има всяко едно възможно оръжие, дето му намериш полис стейшън. Има глок, има MP5, има тип рак, пак там каквото е. И какво? Всяко едно оръжие, че... Нощ ще се намерих. Спадна пак да чекна. Окей. Си бах ти окей. Даже пълнител имам за едното. Окей, ще пробвам се лутна трупа. В смисъл, не то бамби трупа, ами. Много ми се иска да взема един малко пистолетче. Чай ще видя, няма да ви сложи до трупа, да ще мога да лутна. Да, май се трупа. 2 флера. Окей. Чай. Да, там са. Няма смисъл. Чай, аз тук просто ще... Сега нека бачи чай. Ще фърлям флерове на... Те тук по полис стейшъна. После ще скоча от него. Аре. Тя мама видях, ама не ме бе. Искам тя да намеря нещо Знаеш, полаге да сме с този сервер, този сервер е някакъв много лут. И като бием някой вич, си имаме геар, айде да му изваждам геара и го кърнем в някакви храсти и такива глупости. Да си го вземем после. Не е лоша идея. Като? Майк си. Фак, някой стряпа ми. Къде стряше? Да, видя го. Дута, I'm friendly. Нека скоро. Брат, просто пожди... Виж тега в момента. Ще го видя.
Това беше се извидя. Или нещо такова. Той, Как колко ме вижда? залага така. Че... Да, че, watch, нали, watch game, watch game. Не го правите, не го правя. Заеби. То аз вече съм махнах там без. Тя ще пробвам да лутна труповете да стане. Не, аз стримам в Twitch TV в момента. Мога виж там. Добре. Да, по-споко ще го. О, Стане. някакъв повлитие на флеровите съм. Хвърлих един флерите, остана във въздуха. Левитира. Фък. Какво стана така е? Васко, ние правите пълнители от 25 патрона за PM73. Никто някакъв такъв ми е лачва гейма. Да, такова PM73 магазин за кубиш. За PM73. Окей. Да, тук имаше два такива. Окей, чай. Просто искам да направя такова. Ме е личита. Някой се самоубия с стил. Аз съм убил се по-бързо просто. Окей, Просто да ги убием и тя с стил. окей, добре. Тук имам поинтер за такова. Да, точно. Даже ще мога да се грана. Там, точно. Мога да се хендкъф на... Тъмън съм. Не, аз Само да се хендкъфвам. хинкъвнеш само. Де я знам, съм. Ще да може. Ще да яко. Еми. Да, хубаво. Ще хубаво ако се гръна сега. Сега е. Чай. Хой шит. Взей си глока. Ооо. Така става опасно. Да, тук някакво вземам. Вземам това. Хаха, motherfuckers. Да, това труп също е тука. Взех Не. четвъртичката. Батя. Не. Фък, някой стрим. Че. Трябва да го видя това. Аз съм махам. I'm out, dudes. Варя няма какво да ходиш до труповете ни, да знаеш. Да съм убил. Самоубил се, да. Ооо. Искам да Науча. разбием черно. Окей, съм убих след това виж новия. Какво е? Че Леонардо... Да, Леонардо Ди Каприо... Взе ли Оскара? Какво? Взе ли Оскар Леонардо Ди Каприо? Не знам. Да, края. Де, 15 секунди. Никаква идея нямам да ме спала, ама... че... Не, Сега не вика. все. Мисля, че това е снайпер хила. Да, снайпер хила. Тук има един гигантски фар. Соткъв, морски. Това ще съм убил. Ще отива ония дет да убил ония дет му убиха. Окей, аз съм тук до някакъв фар. Някак просто съм спалнал до фар. Вай да отиде съм убил се там. Ще скоча от фар. Защото фара е бахтяка. Бре, сега. Скача от него и две. Качвам от този фар. Ама ако не стане, синка за мать има.
О. Бач, че ça. Що му кажеш? Аз гадя. Бам се. Сега! Краката ли щупя? Не, намерих шанца. Е така, като моята е сега. Голяма работа, брат. Да, знам, не, аз съм това това. играта работа. А кой е? Те са едни от най-хубавите ранци в играта. Аз съм убил за побърда от тебе. Спа. Намерих си едно кило храна. Не, това го намерих във фара. Да, брат, това съм намерил много повече неща съм убил. Ай, по-повече. Окей. Скочих от фара, нищо няма. Буквално нищо. Окей, това вече е знак. Шампиония в болницата, гърнете! Да. Чай. Скачай. Че, чух. Пак скочих, нищо няма. Добре, чай, чух, мовят. Мокни болщи. Да, виждам го това. Дренчет. Любимата ми беше едно от две, тя е стъпила отдясно, защото си мисля, че се издига по-високо от останалите. Когато всички си тръгнаха, аз се намерих. Бяхме само аз и други. Много съм размишлял тук, особено когато се научих да се засилвам. Засилва се колкото може повече, докато не може да се издигна по-високо и тогава скача. За момент се чувствах свободен като птица. Трябва да ти наведеш. Може да промени изхода. Не е безопасно. Не е нужно да скачаш. Окей, дано това пичак от болницата не ме уби. Да. Стига по мен. Обаче... Не, аз... А не, чух. Аре, аз съм някак така безсмъртен. Откъде се тръгват? Откъде се тръгват, не мога да разбера. Е така по телевизията има един пич с дерия. Нека страх го от влака и от плънта също същия. Чай. Тук стане колацкото ПВП. Моя лут неща. Ето.
Аз какво ще направя? С кръга когато печели така. Ко? Нищо, ай ти се самоубивай по-бързо. Спами мръни крата фера, ама... Ма ти да се давиш и правиш. Това... Така цял... Както... Чай, точно до мен стигат, брат, молете. Що? Брат. Ако ти е скучва, просто си пусни стрима, бе. То сме. Тук се даеш. Опа. Oh, I'm going to drop. Чай. Чай, той трябва да го убия. Тук стане, байте ми вето. О, фък, какво сега стане? Oh, fuck. Бе. Брех. Брат, сериозно ме, няма с какво да се превържа. Стига. Мъж нож. Не. Имен. Тук има нощ. О, ще стане. Не, той е локпик. Някакви снайпери ще има малко. Аз кръга страшно много. Даже нямам дяка в пълна. Вече много прилича на... черно. Чай, същата болница, която кампиха, да? Не знам, човек, не знам. Какво? До няма спална. До болница са. Дали ги убил си умръци? Не, скари са в някъде къщи. Това бе въобще весь чек. Окей, чай. Търся... Сниж да се превържа, ама май няма стане работа. Окей. Окей, аз намерих алкохол. Да, вау! Бах ти кефа! Ко? Превързан съм. Бахер. Кажи, че стана. Вау, бомен съм обаче. В смисъл, стик. О. Ма аз знам как да го правя. Си болен. О, някой пак стреля точно до мене. Дай до ме! Някой такова като... Да, има и снайпери, има снайпери. Като тваряне на буркани да звучи? Да, точно. Да, окей, значи до мен сте. Даже бабушко не. Аз даже се скрия. Нема вяра. О, тук има много мрал зомби. О, това чух. Някой сте до мен се загуща. В една и съща сграда сме, брат. Къде си? Тук съм до болница. Има някакви генератори вътре в сградата. Генератори? Я знам. Ма много... Да. Мега близко се чува. Дай до мен много близко се чува, ама не мога да разбера откъде точно. Фък. Да, до сградата. Мога да е вътре. О, видя го в една червена къща. Червена?
Да, чай ти до една сграда, болница си излез отпреди. Бързо излез отпреди. Пък аз съм бил в ета сивата... Кой беше? Добре излез от нея. Да, има, на пътя съм. Фак, тая червена къща, да. И тя била до мен. На пътя сам бягам, на пътя много бавим червена. Стой там, някъде с къри, аз идвам към тези с пистолеца, имам 9 патрона, ще пробвам да ги убим тия. Окей, Ти са в червената сграда. да, пък аз съм на възможност. Убиха. А зомбите ли са? Ой. Окей. Кажи ако целиш, аз пробвам целия. Добре, умагах. Да, знам. Ма... Ти можеш да... Пробвам да вземеш ако искаш нещо от трупа, аз съм на поляната зад червената сграда. Ти май не ме видяха. Вземи ги чакам. Съм брус, нищо няма правиш. Да, каца. Ако е зомби... Ще не е пребанто нищо става. В електро съм. Фак, не, ако сега съм бе, или... Я знам. Няма. Ако искаш да заебем това с черно и да пробваме малко електро. Без това няма нищо. Не знам. Окей, хубаво. Уела електро. Цяло сега. Че тук има някакво зомби детали жопа, някакво Направо да ме ръщаш, ще съм го с черната скара. И се разпалма, докато не те спалма до електро. Не. Да, бро. Може да взимай. Стоичето. Не, то ние в този срок брус са гара. Да, знам, някакво. Много топ му убиха. Тия червената сграда, само първи етаж ли има? Тя червената сграда е до болницата, Не знам, май да. На полиция ще се лежал така, значи... За не става. Кикаш на поляната. Той вече миня. Насай. Това съм бая по-назад, не съм баш до черната сграда поляната. Окей, влизам се, умър се. Motherfuckers. Ой, пак стрелят по мен. Черната сграда някой вече. Че в полицията има още някой вътре. Чай, аз ще вляза в полицията, мога обяд по буца. Дута, френд. Вау. Виж толкова окор, че не е истина. Минах покрай двама гигнати, брат. Тя че ме лаги от рамото. Вау. Оцелиха, Брат! Чай. Ти си го скриншота. Чай, аз мога да скръща. Не мога сега. Бать пака, мама как ще го убия. Да не то бе? Да, убивам, ти беше толкова звук, че не е сам. Много велико беше. Фак. Сега за кому бе? Той имаше каска. Мам навях бая удара. Чай, просто, наистина, сега искам да го видиш. Пусни си го, просто да го видиш това. Сега. С първа страна. Вау, как беше. Колко беше смешно. Как ми шоу само май. Искаш ли отида да пробвам да намеря труповете? С вчера. Не, това няма да става. Ще да стана, някакво. Някак съм мъчил, ама гръмня, ама нищо не се получава. Ама, тук е пълно с някакви картали. Да, между другото, не, то беше първия на гитар, брат. Удара го от 10 пъти в главата. Не знам как ти препадна, човек.
О! M5, окей. Аре! Тук съм... Ти още никой не ме убил. Сам бах пича. Бях Браво. по-късники бики лайка. Тук аз влизам в PlayStation. Съм се утра Аз да ще вече. да в камишо. Мадафака си, мадафака си, мадафака. Фак тук пак стрелят. Фу, е това? А, не. О. Стига се Шиш, кая че- по някакви тъпчи. Сори, мисля, че е МК. Опа! Намери се пушка. Окей, ето така, ако не мога бият, сам бах ти бога. Просто. Така, никакъв шанс да отиде. Че да Ето беше така, чай просто. това, май бе. Не, сега буквално бях на покрива на PlayStation. Да, аз Нямаш- бях на покрива на PlayStation, брат. Някак съм мъчал на целия. Май му стана. Кухите съм ме дебнат, но не могат да ме спрат. О. Ех, някак пак съм мъчал на целия. Пак не ми стана. А, ще ме ръщна те сега просто. Няма да се занимават. О. Аре, тук сте от всякъде. 61, Чай да съм убил. Глок. Со, ще ходим в електро или? Да, в Евектро. Окей, Там хубаво. ръшним на макс. Окей, решавам. Чай само вие някакъв. Да, пробвай да ги убиш, ако ги убиш. Яко, ама. Ако Ако не, ги убиш, не е това сфата. не знам човек е... Някъде от там стрелят. Стрижа, мисля. Май, седя си тук просто. Съм джиткам. Се джиткам. Джиткам се... А, чай, ще взема от третия. Сиш се, Кимка Лайт. Така, много се стрела да се скамиш това. Преди малко пак чух някакви стрели. Свети. О, свети, Аре, аз някаква моя битка. Ножо нямам. Ще Ще на бавам. тя да, в червената къща. Нямаш никой вътре. Чай просто... Чай, да, ще бавам просто пътя. Кот манци, манци. Да, сега ще манци. Където нещо. Къде са най-отгоре на полицията? Да, бях, десята. Никой ме убил. Не, направо се качи отгоре и пусни стрима да го видиш и това. Да, като цяло. Окей, това ще е много тъпо, като те. Тя в Евектор обаче са пълни тапаци, човек. You motherfucker. Чай ще се бия с зомби с юмруци. Аз бих зомби с юмруци. Са привързана? Ня. Не, няма се привързана. Само стои, ще бягам докато не умре. Аз имам две огъжия като цяло. Те ще Окей, аз кърва тука. Скоро ще. Аз всякакво утре бързо са героя, човек. Да, магично. То срава просто някакъв магически. Тук мали някой. Няма никой ли е? Няма Фак, никой. има там долу. На лампа. Зама. Кажи някой друго яко място, дето се спамат работи така че. Ще стане някакъв такъв. Няма като цяло. Fire Station. Чай, тук чувам някой да стреля. You motherfuckers. You motherfuckers. Окей, каза го публично в игра. Окей, аз съм... Просто в момента съм бах печенка, така бягам се с... то, синия флаг. Сиш са ние, с най-синята пръчка, дето видите. Някак просто бягам с нея. Кървя. Аз виждам като бах библиотека. Това е самоубийство. Да, кървя се. Ама откъде кажеш?
Ами... Някой зуби ма удари. Ма... Някакси... Деда някой са глишен, просто чизна. Сега ми се чух човек. Не съм. Аре, така няма никакви хора, Само аз трябвах тя. Сега... Ще трябва да деня. Или там motherfuckers, where are you? Естествено. Там се намира малко мамо. Аз съм сигурен, че сега като се намеря пушка ще ме убият. Ма, ще ме убият на момента, буквално. Къде сте толкова сигурен? Защото аз съм някакво бамби такова. Макар че бявам с антитап вести, там с някакви милитари дрехи, ама... чай, намерих понтел за... Кой е това? 19-11. Батя. Аре, няма ли хора тук? Сега колко кървя тук с малко е? Някакво въобще... What the fuck? What? Някак си станах някакъв така гигантски. Не гигантски, ама... не, това му да е истърка. Какво е? Всички мебели около мен са някакви такива малки. Я го снимай. Снимай го. Правиш те два скриншота. Трябва да ги дропна това. И ще ходя с MP файла. Макал. Какво са ределя? Какво? Имах един скапан патрон в MP файла. Ето е просто имах патрон. Чай, има ли други? Не. Да, не, няма. Язък. You motherfuckers, you better kill me. Alright, kill you. Аре. Ай, мога умра, човек. Кръве вече от половин час. Уж меня. Бас. Чай, тук има братичка. Може би, ако се наръгам главата. Чай, може да се убиеш с брадичка. Смисъл, не голямата ми е та. Майни. Окей, чай, ще пробвам се това. Ще потърся някакво амо за моите неща. И ще пробвам да убивам нея в полицията деца. Аре, ти две по-бързо, брат. Да, мъчи само... Во! Какво стана? Не, някакъв мега окора, някакво... Натиснах F11, си гледах към главата. Специално някакво натиснах F11 и не знаеш как като нямаш нищо да поинтва към главата. You motherfucker, you die! Чай така, мали? Не знам, че мога го убия. Бяган се? Да, ама... Да, слушай, да, оба. Окей. Не, тут случай. Без никакъв, буквално без никакъв проблем ще го бия някакво мръщнах, мега мушто. Ма... Ови, успях си това братичка. Виж, няма малки. Малка, но също време толкова голяма. Ай, 10 секунди. Колко лаги тука. Изкушавам се да спра стрима, ма няма. Не, просто съм към шо. Не, ама като се гирне мой да тим. Или да идем долу на остров. Фак. Ще полицията. Ще мръсна като идиот. Не, че... Не. Обяд. Ето също сега взем се няма проблем, защото аз ми имам спална
Сума е спално в Чапаевск, не знам. Як просто спално в... Чу. Хей. Шум бич. Вау. Бахтинка дърника. Има от себе времекът на слайд шоу. Как ми лаги. Брани сна. Той е голямата пака. О. Не скъпен патрони. Бе, за кого лаги ти, бе? За кой съм спално на тези места? Брат, сука. Чай, ще пробвам хинкъв на някой. Ще стане. Където нищо. Където са бамбите. Аз сега мега гегнатя, между другото, ама не съм. Каш. Вън си... Намериш брадва, може да се убия. С брадвата можеш ли? Идея съм, ама... Ако може... Значи вече съм мъртъв. Подписах смъртната присъда. Сеса. Да. Ти си електро не е много добре, дя. Прихрано лаги. Ти Да. там трупна, какво е? Не знам, Вой. Маеш ма... Чай, ще трябва точно до мен. Какво става така, не? Да, спано... Какво стреля? Не знам, аз съм почти сигурен, че съм в Чапаевск. Защото биш над черна. Да. Черно Чапаевск. Чакай, що е там? Да знам, мога да мръдна към тебе, ако си бя... Да, ще видим. Това е много ейпър, така на мен е много добро. Така, сега е тъпим кое е. Мога да скочиш никъде. Не бе. Ще пръстрана за малко.